Днес отиваме на лов да намерим новите лава бер сладоледи. Лина ще ни бутне кола. Ани от Дани Студио ни каза, че едно магазинче тук трябва да ги има. И затова крачим натам. Имаме нови връзки. О, ги вържеш поне. Ето го, маслушка. Браво. Ето това е супермаркета, където се намират лава бер сладоледите. Сега ще видим дали все още има. Лина! Ето ги във фризера на Несле. Гледай какво става. Лава бер магнум. Този не съм го виждала и този даже не съм го виждала в TikTok. Имаме ето тези трите, които вече съм ги виждала. О, освен този зеления. Така, сега ще си ги вземем трите, които има. Така, намерихме ги трите. Сега ще се опитам да не ги гледам много, защото отиваме от Дани да ги тестнем за първи път. Така че в профила на Лава Бер може да отидете да гледате как ще ги пробвам всичките за първи път. А вие можете да ги намерите по абсолютно всичките вериги. Във всяко едно магазинче вече трябва да има Лава Бер сладоледи. Така че кажете как са, когато ги пробвате.